Дайте ръце на всеки. Лъков. Чудесно центриране. И Туспа. 11 метров наказателен. И 1-0 за България. След това прекрасно изпълнение на Христо Стоичков. 1-0 за България. Първи гол на нашия отбор в шампионата в Съединените американски щати. Бурна радост по трибуните. Виждате как родният прицел комбинира двамата. Стоичков ще центрира. Костадинов в последният миг. Топката беше изчистена. Играчът с номер 12. Ето ги нашия тренерски щаб. Остро центриране. Сираков се размина. Янков. А сега изстрел на Клоки центриране. Всичко в единоборство с Марагос. Пет за български отбор. Нямаше никакво съприкосновение между... Явно са заразени от... Просто буди смях сред част. Резултат. Да се успокоим след почивката и първа по-сериозна опасност след центрирането. Маклес нанесе този удар. Маклес. Иски сигнал и така след първите 45 минути България води срещу Гърция с 1-0 след гола на Стоичков в четвъртата минута. Гол постигнато от 11 метров наказателен удар, след като нашите осъществиха една чудесна контратака. Последва центриране и гръцки защитник, за да блокира Трифон Иванов. Игра с ръка. Хусейн беше близо, беше категоричен. Туспа и така след по-добра игра на български отбор на стадион Солджър Филд в Чикаго водим. Много добре намери Лечков, а сега Костадинов имаше чудесната възможност да простреля Аманотидис. А сега Сираков да видим какво ще направи. И втора дуспа за български отбор. След като Янис Кализакис са на нашия централен нападател, втора дуспа за българския отбор. Минутата е 50. Стоичков и 2-0 за България в 55-та минута. Втора дуспа за българския отбор. Втора дуспа изпълнена по чудесен начин от Христо Стоичков. Първата победа на българския отбор на финали на световно първенство ще стане факт. Ето и втората смяна в Гърция. Янков има възможност. Лечков изведе на очи в очи срещу Аманотидис. 3-0 за чудесна комбинация между Янков и Лечков. 3-0 за български отбор. Едва ли преди този матч и най-големите оптимисти сред нас са вярвали в такъв категоричен успех. 3-0, 20 минути преди края на срещата. Сираков. Лъков, много добро изпълнение и чудесна проява на Аманотидис. Овации за Марагос. И Маклес се извиси във въздуха, но стреля право в ръцете на Боби Михайлов. Ще напусне Цанко Цветанов. На негово място в игра с номер 16 Лъков вратител зад. Много добър удар.
Кофидес по диагонала опита удар. И това примерено загубата. Сега на този двобой. Гостриен в чужбина. Сега един неприятен момент от Михайлов и шанс за нашия вратар. За главата се държи Димитриадис. Това беше и най-сериозният резултат, като 3-0 е могъл да бъде променен. Още една сериозна опасност пред нашата врата Димитриадис. Стоичков и 4-0 за България. 4-0 в 90-та минута. Голмайстор е Даниел Боримиров, по изключителна заслуга има и Христо Стоичков. Изключителна радост по трибуните. Всички българи са възторжени. Виждате озарените им от щастие. 4-0 за България. Мечтали сме. Но едва ли сме също към вратаря Михайлов. И вратаря Михайлов е играча, който за последен път ритна топката в този матч. България-Гърция 4-0. След два чудесни гола на Стоичков в четвъртата и в 55-та минута, когато успя да реализира наказателни удари. Лечко в 68-та минута увеличи на 3-0, а Боремиров в последната минута на този матч в 90-та